Отваря, бе! Нека да стоя той. Аз пиша Делян, Гритмой Солнечна. Аз пиша Делян, Гритмой Солнечна.
tem que ser split metal. Никакво време няма да те загубим. Я бе, господин, че напише една точка, още има една. Няколко... Първа, трета и четвърта се взет пише. Няколко часа има до края на годината. Чувате ли? Съвсем недостатъчно време. Няма как да правите така, че да си губите времето. Всяка минута тук трябва разни хора да я използват. Аз съм ви предупредил. Обаче не виждам ефект у вас. Каква е темата при вас? Езикът. Езикът. Така, за другия път понятията. Понятията. Девета тема. Хайде сега, кой какво е успял да разбере темата за езика? Един по един. Хайде. Заповядайте. Не, всеки каквито изгледи си направил на цялата тема, общо, хайде. Добре, значи аз ще Някой, ако иска нещо да коментира, ако не е казал нещо добре или правилно. Аз искам да кажа, че казвам нещо даже много добре. Което? И това за думите. Думите. Думите нямаше да може да коментира правилно. Да. Те въобще нямаше да може да коментира. Ние учиме логика. Логика. Нали? Тук трябва да анализирате езика от логическа позиция. Това, което казвате за комуникиране и така нататък, е от друга вредна точка. Така, както който каквото успял да разбере, търсите най-важното. Да. Нещо, което представлява
Това ли? Добре. Кой друг желая? Да. Аз? Да. И всяко думе ще ти си имена. Нещо, каквото и да е то казано по този начин, да се изучава предмета. Това е някакъв знак. Чрез знака ние притежаваме предмета и разполагаме с него. Ако забравим, съм времето на обучаваща нещото, при среща с него, в съзнанието ми, ако имам седите и се възрастам, така се отказва, че предмета е нещо, нищо без думата обучаваща го. Думите са неоценени богатството, което е сполагано и с тях сме абсолютно безпомощни. Те и те нещата, които заобикалят и подписват. Знакът е нещо, което се явява в знакът, което се използва за предвидене, съхраняване и предаване на информация на знания, мисли и чувства. Знакът означава определено значение. Може само да питам как смисъл това за имената? Кое точно изречение там? Ми първо, съвсем много само жарко, има и други имена. Иска да кажа всяка дума, която сме байни за лагерна. Така, кой друг? Да. Значи, чрез езикът хората изразяват своите мисли. И езикът е помощно срещу на мислите. Всяка една дума е именно определен предмет. Сред думите ние не можем да се разберем, защото те дават смисъл на предметите. И хората няма да може да... Също така хората няма да може да комуникират през думите. А тук да опитам в първа точка, къде ще пише ли, езикът е нещо, което мълците не ядат. Мълци? Да. Аз толкова разбрах, обаче като да опитам в какъв смисъл. В смисъл, че през помощта е сега български земи ги ще оставим в историята. Или от този... Да, вижте. Съкровище на душата. Да. Неизразимо таинство и така нататък. Съкровище или богатство на душата. А защо мълци не говорят? Тия душевните неща, които са разни там. Качество на душата, ум и така нататък. Това е израз от Библията взето. Молци не гледат, това е истинско богатство. Не? Mm-hmm. А всичко друго, така, пари, вещи и прочее, то... Другото е материално, има да, как да шумно стопи. Да, то смисъл е така. Знак е знакът, да има предметно смислово експресно значение. Експресивно, нали? Експресивно. Експресно като влак. Да. Чрез предметното ние научаваме и добиваме идея за самия предмет. Смисленото значение е тогава, когато човек чуе думата и в съзнанието му се появи значението на думата, което той е разбрал. Експресивното значение помага да се изразят чувствата и желанията в човека. Твърдение и изказване на значение. Думите по-отделно са повърхности и общи значения, които не дават пълно и ясно обяснение на някои предмети. Затова ние свързваме по няколко думи в изречения и изняваме даден предмет. Така ще добиваме по-цялостна представа и вникваме в него. И мислен език. Мислите езикът са нещо общо. Те не могат да съществуват отделно. Мисленото езикът са еднакво важни и не може да се каже, че едното е по-важно от другото. Така. Добре. Виждате ли как някой се е старал така... да открие истински значими, важни моменти. И аз тук да не се чудите защо на някой слагам една, две, три, на някой може пет точки. Защото оният човек, който е успял по свой начин, нали, да, със свои думи да изрази някакъв важен момент, значи първо е вникнал, открил го, осмислил го е, намерил е кратко, с много малко думи. На такива хора ще поставям най-много точки и най-високи оценки. Кажи. Ми аз искам да кажа, че всички са казали, че самата дума означава предмет. Ако според мен името
имената означават. Всеки предмет си има име. Да, обаче името е дума. А името е дума. Думата ли е, знак е ли е? Значи самата точка може да се казва само в думи. Имена е дописано. И какво е? Така, значи трябваше само думи да се казва. И сега не всяко буква има. Както не е? Стопните има ли? Не е ли име? Името на стоп. Може да някой преодател. А името какво е? Дума. Дума? Да, всяко едно нещо е име. Ако е по-голяшко, как ще успееш да го кажеш червено, което е прогадано? Името на това нещо е маса. Името на цвета е дума. А пък думата е самото нещо, самата писма нещо. Не, че някак се задоволи. Всяка дума се отнася към някакъв предмет, нали? Или не го разбирате предмет буквално, нали, в този смисъл. Може предмет или действие, някакво, нали? Състояние, така нататък. Има всякакви неща. Примерно тичане. Какво е това нещо? Неговото име е тичане. Да, името на действието е тичане. Точно така, да. Добре. Кой друг желая? Да. Не само той, всички е така. Обаче пък, вижте... Той поне се направил бил... труда да сте искате да изкара най-бързо. Той се... Аз не съм никога заучил, не че му... Да. Продължавам това, че е седно да напише. Беше просто мисълта ми, че той почва да... да вече да влиза в... Да, някакси той почва да обяснява учебника. Ето колко си бина там, но може почва да обяснява библията. Вижте сега, той е преценил, че това е важно. Нали? Други хора прескачат. Видяли ли как? Някои са прескочили, пълзнали са по повърхността. Е така, колкото да убият номера фактически. Той се е постарал повече моменти. Сега това е общия недостатък, че вие още не умеете със свои думи, нали, да обяснявате тия неща. Обаче работата е да се научите на това. Не? Малко по малко се научите. Старайте се никога да не буквално да не взимате от учебника. Въпреки, че като намериш там нещо важно, може да си го подчертаеш. Да, затова, да се опитай се
да го, като го осмислиш и да го, така, да го схванеш какво е, да го преработиш същата мисъл с други думи. Ето, нали, има това така ни е темата, връзка между мисли и думи. Нали, ти като виждаш там една поредица от думи, както е описано нещо в учебник. И тия думи може да им размениш местата или да намериш някоя друга и като не, е върви. Да. Да поравиш думите, нали? Да подреждаш думите според мислите си, нали? Това е голямо изкуство. Нали? Много хора не умеят, те първо нямат и мисли, които да изразяват. Нали? Та да се роди мисъл, в ума или в съзнанието, това е нещо ценно. След това обаче идва усилието да намериш подходящи думи да въплатиш тая мисъл. Защото без думите, без, ако не е изразена една, една мисъл с думи, тя все едно не съществува. Не? Някой има нещо така, някакво усещане за някаква мисъл, ама то трябва да я изрази с думи. За да започне да съществува даже мисълта, тя трябва да се въплати в думи, с думи. Или с помощта на думите. Някой беше казал, че точно мислим с думите. Да, точно така. Да, точно така. Много вярно това. Та, исках и друго, като го слушах него. Сега, други, като ги слушам, личи, че, примерно, е написал три извода. Между първия, втория и третия може да няма никаква връзка. Има дупки само, празни пространства. И той скача, прескача. А ето той се старал една последователност и да има връзка между отделните извода. Нали? Нещо пълно и по-цялостно. Значи това неговото е много добре. Сега... Не да го преразкажете, но търсите най-важни възлови моменти. Нали? Някой може да открие повече такива възлови моменти. Той значи се е постарал по-цялостно да схване цялата работа. Защото ако можеше с много малко думи да се прави, примерно помагалото щеше с примерно с пет изречения цялата тема. Нали? И вие като папагай да ги научавате. То е обяснено по-подробно. И вашата работа е там да, занимавайки се с текста, да го премисляте и след това да си извеждате свои такива. Всъщност вие изводи, обаче това трябва да отговаря на вашите разбирания. Нали? Вече трябва да сте напреднали и да умеете да мислите по такива въпроси. Вие до сега мислили ли сте за езика, за думите, за такива неща? По литература... Не сте се замислили за това. А ето вижте, това е важно, нали? Да. Нещо, което никога се знае, тя да прави. Как става, примерно, някои хора, като се изказват, личи, че разполагат с богат запас от думи, нали? Много думи използват, богат речен, така. Значи какво ви говори това, че някой ако употребява много богат език? А как ги е? Мето вие всички общо взето ги знаем тия думи, ама не ги използваме, нали? Не ги знаем. Аз ще знае как се използваме. Няма да ги използваме. Който използва много думи. Вижте, от една страна е опасно, защото някой може да почне да изпадне в многословие. Нали? Много говори, смисъл малко. Това пък лошо. Обаче от друга страна, той човек може би има така една по-развита мисъл, нали? Да, най-интелигентен, когато с сложни думи и с малко изречение описва много неща. А, така, да. Това е интелигентно. С малко думи просто, защото ако стане много сложно, това вече и неразбираемо. Да. Целта е да бъде кратко, точно ето логиката се опитва да помага на хората. Сложни думи с малко. С много прост, по прост начин казано. Да. Съвсем точно, да. Всичко излишно да се махне и да остане най-необходимото и най-същественото. Така, да. Това за хубавата. Нашето съзнание появили се някакво движение на мисълта, то веднага приема хората в лидер. Без езика мисълта е нещо незначително. Възпомням, че езикът и мисълта има дълбока връзка. Знакът е нещо, което замесва друго нещо, изразява друго нещо, например някакъв предмет или отношение. Смисъл на знак е това, което човек разбира. Смисъл на знак. Ето да. Другото означава предмет. Означава предмета.
тя е негов знак, чрез този знак ние притежаваме предмета. Ако забравим през времето тази дума, какво означава? Тази празнота се изравнява с пълното неведение. За какво става въпрос? Една дума има голямо количество информация, както каза Любо. Е за знакът. Знакът е нещо, което се явява представител на друго нещо и което се използва за придобиване. Думите са пример за тази природа на знаците. Смисълът на знака е онова, което човек разбира. Най-общо знаците могат да се обособят в две групи, езикови и неезикови. За това твърдение за трета точка. Всяка дума е едновременно име и знак на нещо. В нея е вложен някакъв общ смисъл, благодарение на което разбираме. В такъв случай с основание можем да кажем, че думите са понятия. Всяко изречение се твърди нещо за нещо. Тоест, всяко изречение е твърдение. Да, съм писал. Да, това да скирате на какво четете. Последна точка. Няма. Скирате, но много малко съм писал. Малко, но може пък да е точно. То не е нужно много да бъде. Почти го. Освен от думи и сказания се стоят и от връзки. Ако вземем няколко различни хора, то ще ми направи една впечатление какъв характер сте, дали са добри или дали са такива лоши. Така. Трябва в един момент, като слушате внимателно кой какви изводи си направил, ако ви хареса някой извод особено много, или да може да откриете, че това, примерно, казва по нов начин и по сполучлив начин нещо. И други може да са го казали, ама той го казва най-добре. В такъв случай може да го поискате този човек да ви го продиктува, да си допълните там, тетрадката. И сега забелязвам никой не е толкова внимателно да слуша, пък да търси нещо ново, което до сега не е. Нали? Пък ако е казано добре, да трябва да сравнява с... Вие уж за всички, виждате ли как за едно и също нещо, всички, които четоха изводи го, горе-долу, нали, по различен начин. Нищо, че са взимали от учебника целия изречение. Да. Цяло чудо ще бъде, примерно, да се намери двама, които в този текст да са открили едни и същи моменти за съществен и по един и същ начин да са го казали. Това вече е съмнителна работа. Писали са. Ако случайно пък е станало, нали, това е невероятна такава случайност. Ние хората сме такива, всеки, нали, отдава значение на едно или друго по собствен начин. Нали? Така, е това е хубавото на човека, че всяко нещо го пречупва през своята така да, душата си, мисълта си. Така, друг иска ли да чета? Говорихме ли във вашия клас там за една история, дето в един роман, жителите на един град започнали да забравят думите, имената. Това по психология не сте ли го там чели? Това е един роман на колумбийски писател Маркес. Нали, от Колумбия беше той. Колумбия. И той пише, аз ви казвам кратко, историята ми е интересно, вие ще дадете ни някакво толкова. Значи описва една история. В един град, Макондо се казва този град, става така неизвестно по какви причини хората почва да не им се спи. Нощно време не спят, разхождат се всички по целия град, не знаете, и отначало им било много интересно така, да не се спи изобщо, защото времето се увеличава. Не чувствали умора, за да заспят? Защо е станало така, не се обяснява. Да, обаче, като минало известно време, без никой да спи, се усетили, че се появила и така отрицателна страна на цялата работа, започнали да забравят думите, имената на предметите.
че от безсънието се появило това нещо. Вижда нещо и не може да каже какво е това. И почне да забравят имената на думите. Тогава един, те трябвали да изобретат начин да се справят с този проблем. И някакъв човек предложил единствения начин е на всяко нещо да му слагат отгоре етикет и да пише какво е това. Всяко нещо и те като нали, масово ги обхванало това забравяне на имената на думите, на предметите, на нещата. И почне да слагат етикети, табели на всяко нещо. Минало обаче още малко време, те започнали да забравят и предназначението на предмета, за какво служи. И трябвало вече не с едно име само, ами цяло обяснение, да пише текст. И в един момент станало много странен този град. Навсякъде се изпълнило с всякакви надписи, изречения и така нататък. Обяснение. И някакъв чужденец, ако мине през този град, нали, той абсолютно не може да се остане много учуден, защото примерно се движи на улицата крава, на нея има една голямата бела крава, след това има обяснение. Кравата трябва да се храни с трева, за да дава мляко, млякото да се дои, защото млякото е нужно, примерно сутрин в кафето да се сипваш и така нататък. И е такива... Самите думи, как ще... Забравят самите... Те забравят предмета, какво име има. Нали? Това първо забравили. След това, за какво служи този предмет, забравили и него. Тогава обяснение. Това е роман. И сега минало известно време, нещата се усложняват. Забравата почнала да се усложнява. И сега възниква въпрос, какво ще се получи с тия хора? Какво ще им се случи в момента, в който забравят и буквите? Това е въпрос. Забравят ли буквите, как ще продължат да живеят? Почна да се спомня. Те няма да могат буквите да знаят, как ще смислят за всички това, но те няма толкова буква. Те най-директни неща са открива да имаш нищо. 48 часа да се отделя хормон, който приспива. Припадаш и тогава се подрежда с мислите и ако не спиш, няма да си подредиш мислите, т.е. трябва да забравиш неща. Точно така. Да, Тоест това вечер е по-хубаво да спиш. Последните мислите е, че подрежда цял вечер, като спиш. Точно така. Много вярно, че се подреждат, когато спи. Без ние нали, да участваме, защото когато спи човеката. Обаче от самата душа, нали, тя си работи по някакъв начин. Това е много също нещо, че ти човек дори да не спи, мозъка се определено време отделя това, обаче да приспива и припадаш. Приспива, да. Кои повече спът? Но то зависи, има всякакви видове животни. Хората ли животните повече имат нужда от сън? Такова ти те пускат. Хората ли трябва да имат повече живота, защото тя ще трябва да имат информация? Да. Не знаете, примерно не сте изучавали, да речем, някакви животни там, поне и прочее, колко време спът, нали? И колко, каква нужда имат от сън? Ами е... Така, това е отделна работа. Значи смятате какво ще стане с този град, след като хората забравят душите там? Живота им възможен ли е вече? Не, ще забравя живота ми как да сте бачите. Ама те ще забравят как да се добавят. Ще се напиш там нещо. Ще забравят какво? Ще забравят една, че го рисуват, какво служи с чест. Де не се напиш там. Какво обичат да ядат, ще го забравят и то по-рано, така, нали? Ще се напиш там, тъй като забравят, ще забравят какво пише на това. Ще започнат да ядат каквото видят, нали? Да, и се върнат, ще обръщ. Е, добре. Ама те не знаят след това да ядеш. Той писател, защо е измислил тази история? Какво иска да покаже? Че сънят е важен. Не сънят.
че са езика, думите, не, живота не може да... Така. А за какво са измислили тия писмени знаци? Освен да се запазват мисли, знания. Пишат писма. Ми не знам, че сега се чуя, виж какво ще не можах. Какво е не можах да чуя? За какво става дума, че сега се процесува? За последното ли което? Да, да, що се знае с това. Да. Да може и по-пиятно да се обясни. Добре, едно общество. Ей, слушай тук, това са важни, иначе не сте обмислили. Едно общество, даже да си го представим сега съвременно, изведнъж решават да се откажат от азбуката. Ето, нали, вчерашния ден беше ден на буквите. Е така, решават, че вече няма нужда да се пише, да се чете. То за четенето, огромната част от хората вече са се отказали, няма нужда. Има някои хора, изобщо толкова рядко четат, че нищо чудно забравят буквите. Аз съм убеден, че имате чуя. Един то нещо дължи, това ще купи с книгата, да четеш. По скайпа му е намираш да четеш. Прямо начало, вземи си мляко на част да четеш. Нещо вземи си, ако четеш. Е, ако това е само четенето за един човек, да чете опаковките на... Име добре, аз... Това е невъзможно да спрем да четеш. Вземи си, чете нещо. Четете там, да, верно. Винаги ще чете нещо. Та мисълта ми е, ако... Е, така решат експеримент, примерно, да накрат. Да изхвърлят буквите като ненужни. Какво ще се промени толкова? Те пак ще говорят. Аз знам, няма да могат да пишат. Начално са почнали да изписвали, например, да няма да изписвали от цар на цар, да няма възстановство. Една потига, че едно потига. И те могат да му кажат какво да кажат. В принцип, те така са дорамени и казват на възстановство да каже какво си. Обаче, примерно, вражески сили му казват, кажи друго. И това в крайна сметка стигат с всичко си информация. Ако и така са почнали писменно да го правят, примерно на камък го изписва и го носи, дай някак. Да, да. Ми ако не има да дадат друго, и пише на друг камък. Да, това е днес към това да ти правиш. Просто ти така са почва да пишат. Да. Колко минути имаш? Те пишат, защото хората забравят или можеш всичко да помниш. Да, и не си, аз съм чина това. Хайде, казвайте си. Осми номер. Осми. Да видим сега колко точки да сложим на всеки. Колко предлагате за него? Осми. Те, нали, повече точки. Той е доста казарен неща, да. Колко сложите максимално? Вие предлагате 4 е максимално, а оня, който е най-бляскал, най-хубаво, изключително... Вие не можете, обаче по-добре, ще беше точно и не, аз увеличих на вас, може да не съм казал, но понеже остават малко дни, часове. Три или... Намалехте точковете системата. Да, защото се промени малко. Три точки, защото Гошев наказал най-много неща и той е случай. Ти нас дори не може да се убедете от вас. Вие сте случай, вие си вас. Ама аз съм забравил, е вие да ви отбавам. Вие си добре, това сме за едно, че щом 4 най-цово. Те ти са тия, които се справи с 4 точки. Не е така сега. Ние сме не са много малко точки. Не е само аз. Чак други казвам. Ние тук сме вие се подкрепяте, да, ама аз пък не съм дължен да ви слушам. Не? Обаче, ето в другите класове. Вече всички тогава не писете по четене. Вече стъжи мой намишка на небо. Така се съвсем безсмислено. Чакай. Примерно, аз знам, че вие ще си завишавате оценките, но пак се стремите, мен ми е интересно да видя да бъде справедлива оценката. Вие добре предлагате на него, да речеме, 4, на него една, примерно, казвам. И аз знам, че вие сте толкова щедри, нали, един към друг. Значи, примерно, той може да не заслужава нито една, а той е две. Значи, аз винаги ще намалявам. Обаче, целта е да се почти. Най-добре се справя Георги. Много по-добре, той е Георги. Лично на теб, кой те харесва най-много? Него, да. Георги... Какой номер? Кой? Девет. И намали номи предстои. Аз си... Вижте, когато човек слуша тия изводи, си прави някаква преценка. Примерно аз, понеже много хора се изказаха, има опасност да забравя, нали, за някой. Обаче в момента
ми е харесало неговото много. Ето и той го добре говореше. Да. Така, ето и той ми се видя добре, сравнително. Ама ако забравя някой вие... Така, хайде на 9 ще сложим... 3 точки. Ако не се беше замълчал, можеш и 4. Така, ти кой? Повече със свои думи трябва, нали? Осми номер ще му сложим, 2 точки. Кой друг беше? Кой? 11. 11. Така. 2 точки. Или той беше по-добре, май? Той беше. По-добре, да. Тя номерът беше по... И Марин. На този... Да. Кой номер? 20. Така. И на 20-те ще сложим. Нямаш никакви точки до сега. Нямаш... Така, 3 точки. И 19-те много добре. Кой? 19-те. Така, той, освен че каза изводи, след това се изказа, значи ще му сложи 4 точки. Защото каза интересни работи. Да, кой номер? 18 ще му завишим и на него. Първи номер също участва. 18 ли? Миналия път имал ли си точки? Две. Да не обърках сега. Кой номер? Миналия път си имал... Аз миналия път имах такова. Не си имал до този момент. Така, да. Добре. Имаш. Значи сега ще ти сложа още... Заради това, че тук участваше, 3 точки общо. Общо. Кой номер? Така. 3 точки. Да, и когато за после за дискусията и той участваше. Кой е той? Да. 16-ти. Така, да. Да, участва си, говориш. Да, 12-ти. 15-ти. 2 точки. 29-ти. 2 точки. Давай.